Вижте каква приятна вечер си става, някак си като сме на домашно парти или на... Едно време правиха вечеринки, в кварталите правиха вечеринки, т.е. вечерно време се събират хора, пеят са песни, рецитират са стихове и след Ани Върбанова, на която много се радвам и се надявам да бъде в мое предаване с повече песни, освен тези два дуета, които много харесах, Диан, ако забелязвате, пиеше и много красива музика. Момчето си го бива от всяка гледна точка. А сега една маличка история. Винаги като говоря и съм в Англия на гости, ми казват cut the long story short. Абе, ако обичай по-кратичко говори, ти като влезеш в магазин и си купиш нещо, почваш си говори с продавачите ми. Те са заети хората, не може толкова с дълго време да те слушат. Но моята роля е да представя сега Петя Бояклиева. Едно момиче, вечно момиче. Искам да благодаря на красивия и мъж и много се радвам на красивия и син, които й дават едно малко канти нещо. Аха-ха. Да, е така. Така е по-добре. Няма нужда от ехо при мен. Петя пристигна като момиченце с черна престилчица и бяла якичка. Едно момиченце от Асеновград, което със страхотен глас пееше италиански песни, го записахме в Радио Пловдив. Това беше завчера. И сега, като е седнала до мен, като я гледам това детско, сладко профилче, тя ми прилича на малко момиченце, което си скача на полянка. С това си приличат... И си събира съчки. Те, двамата с Диан, си приличат по душа и по гласове и по талант. Мога да ви кажа и нещо по-сериозно. Аз много предавания съм правил за Хоризонт, но за първи път направихме наживо връзка, триъгълник. Нью Йорк, Voice of America, BBC, Андрей Владов, Voice of America и Петя, България. И тогава пуснахме една песен, в която Петя говореше на света. Разбира се, песен, много подходяща за американците. Кажи как се казва. Why? Защо? И тогава целият свят в един и същи момент... Щатите на обед, BBC 2 часа по-рано, в Хоризонт, вечерта, чуха тази песен и тя остана в историята за първия триъгълник на живо в света с една песен, посветена специално на тази жестока случка, незабравима в Съединените щати. Защо? Петя е един много ангажиран човек. Тази песен продължава да има успехи в Германия и много се радвам, че тази вечер гласовитата е застанала до гласовития. Какво ще правите двамата, не знам. Томи, аплодисменти за Томи. Това е негърмящата, най-говорящата, най-интелигентната уста в България. Аплодисменти за Томи. Аплодисменти за Томи. А ти сега ела от тази страна, сега си ми паднал, много си хубав. Да ви изпълни. Приятели, всички аплодисменти тази вечер обаче са за това момче. За скандалния, за лиричния, за ексцентричния, но най-вече за много талантливия Деян Неделче! Страшно представяне. Обаче, един певец, ако не се роди с ето като този сантиметър, с този ларинкс, абе, каквото и да го правиш, вари го, печи го, няма да пропее. Затова аплодисменти за майката на Диан Неделчев! Еми, стани! Която го е родила с този глас, да сте жива и здрава и да му се радвате още много, много години! Защото майките, повярвайте ми, майките се радват най-много на гласовете и на успехите на децата си. И сега Тончо си тръгна, но ние искаме да изпеем една песен много позитивна. Айде го, Тончо, бей го там. А, там ли е? Ей го, ето, Тончо! Паме Велидов. Да, Тончо. Там е, разбира се, че няма да си тръгне. Аз се очудих. Просто е застанал малко по-далече да Пламен да си правят компания. Една песен, която преди няколко години Тончо ми се обади и каза, бе, искаш ли да направиш един дует с Деян? Много е хубава песента. Просто нямаше нужда да повтаря това. Евтимов е текст. Точно така. И аранжимента на Пламен Велинов. Тя е страхотно позитивна. Искам да поздравим всички, които се обичат и да пожелаем наистина да се обичат, защото, както твой поет каза, това е най-великото нещо на света. Така, да се обичаме. Давай да пеем, стига сме говорили. Ай, обич! Хей, готови обич ли сте? Да, готови сме. Да, страхотна балада. На Тончо. Я да чуем, ще чуй ли? Изморихте ли се, има още?
нашата любов голяма. Нека носи тя и вяра, и живот, нека я прегърнем и целунем. Много е песен. Петя и Тончо, Тончо и Пламе. Хареса ли ви? Благодаря ти, приятелю. Не знам какво се чу, обаче опитахме се да я възстановим, въпреки че доста време не сме пияли. Но, а ти беше на моята промоция. Искам да си починеш малко. Ай, ти беше...